Здравейте, приятели, аз съм Абгаме и вие сте с моя канал. Това е първото ми видео, надявам се да ви хареса. Ще изиграя 3 игри, в които ще се опитам да направя Victory Royale. Много малко включване, че ще играя от телефон. Това е първата игра. Намерих хора и сега отивам към тях. Малко ми е трудно да строя, принципно, на телефон. За това гледам главно да стрелям. Ще видим колко кила ще направя. Вече имаме първи кил. Сега трябва да убия втория човек, ако е жив. И го виждам. Той се опитва да ме стреля. Ще успея ли да го убия? Още малко. И го убия втори кил. Трети май ще се пада. Сега се бия с един друг. Отивам да го нападам. Малко ми забива. Искам да го убия. И успявам. Четвърти кил за тази. Малко след това умрях, затова е време за игра номер 2. Реших да не скачам по много населени места, защото все пак ми е трудна игра. Малко да си хилна. Взимам оръжие. Това оръжие за път подходях, понеже не бях играл. И сега стрелям. Убивам го. Търся помпа и отивам там, където се стрелят хората. Мерих един човек и се опитам да го убия. Обаче това е последното ми. И много убивам. Което виждам още един, който да ме стреля. Дали ще го убия, почвам да стане. И успявам да взема коронка. Това е доста добре. Че има коронка. Хилвам се, понеже ми набие шилда. Отивам към баунти. Следя го, защото не мога да го стигна. И те го убиват. Намерих един с медальон. Питах се да го снайпна, но миснах. Обаче той подскача много. Затова отивам да го ръшкам. Виждам, че го няма. И буквално ето го. Убива на 13 дня. Ето това е последната игра, в която решавам да отида към бензиностанция. Човек пада. Влизам вътре да го причакам и се опитам да го убия. Той първо стои, обаче няма оръжие да го убивам. Вземам честа. И тук видях още един човек, се опитам да го убия с него. Беше голяма битка. Понеже аз не мога да строя, се опитам да го наспамя, да го убия, но не мога. Решавам, че ще се опитам да избягам настрани. Искам да се покатеря, но не мога. Защото той се хилва. Точно тогава ще ми се вършат патроните, точно когато падне. Точно тогава ще ти разахилвам. И той ще ме... Просто ще ме убие. Това беше, приятели, видеото. Благодаря ви, ако станахте до тук, може да се абонирате за канала ми и чао!